Заповядай, Митко, и вярвам, че Бог днес ще те води, за да разчупиш Божието Слово и да говориш това, което Духът на Бога иска да говори чрез тебе на своята невяста. Бъди благословен. Благодаря ти. Господи, само едно мога да кажа, Боже мой, че нищо от мене, Боже, всичко от Теб, от Духа Ти, Господи, и единствено в Твоето свято присъствие. Изискаме, Господи, Татко мой, този късен след обед, Господи, да отвориш сърцата ни, да отвориш умовете ни, Господи, и най-вече, Боже, да стигнеш там на дълбокото, Господи, където Ти днес искаш да работиш. И нека Духът Ти, Господи, да минава и там, където е необходимо да помазва, там, където е необходимо да реже. Защото Ти искаш децата Ти да бъдат здрави и живи, Господи, стоящи в присъствието, Татко мой, разбиращи колко велики свят Бог си Ти. Амин. Благодаря. Чувствам се уникално, когато съм си у дома. И за мен е чест и привилегия да ви служа, брати и сестри, приятели в Бога. Това, което искам да споделя с вас, е нещо, което Бог вложи в сърцето ми преди около един месец. И това е част от живота ми. Аз практикувам това взаимоотношение с Бога, е, че винаги му задавам въпрос: това наистина ли е от тебе и ти наистина ли искаш това слово да дойде върху мен, вътре в сърцето ми, и да го споделя с моите брати и сестри. И това, което искам да споделя с вас, е една уникална тема. Днес искам да говорим за Самсон. Една прекрасна библейска история, която е фундаментална, оставена там в книгата на живота. Но преди да продължа, искам да ви задам един въпрос. Колко пъти сте виждали някой надарен, призван и очевидно помазан човек да пропада? Не от слабост, не от липса на дарба, а от нещо много по-тихо. Много по-опасно. Небрежност. Колко пъти сте виждали човек, на когото Бог е дал всичко и той го е прахосал до последното. И може би, докато слушаме, братко и сестро, ако те заболи, ако там някое нещо в теб се случи, може би тази тема или това послание е точно за мен и за теб. Защото тази история не е само за нашия герой, онзи от красивите детски илюстрации, силният мъж с дългата коса, а това е историята, която носи в себе си толкова дълбок замисъл. Една красива история, която всъщност сама по себе си е много тъжна. Тъжна е, защото крие нещо много по-специално в себе си. И това може да бъде нашата история. Искам заедно да зачетем, разбира се, откъде е, от книгата на Съдии, 13 глава, 5 стих. И там се казва следното нещо. Ти ще заченеш и ще родиш син. Той ще започне да избавя Израил от ръката на филистимците. Вижте, ще спра за момент и ще се опитам да насоча вашето внимание към нещо, което днес много хора в църквата бъркат. А Словото казва следното нещо. Ти ще заченеш и ще родиш син, и той ще започне да избавя Израел от ръката на филистимците. Словото е ясно и красноречиво ни разкрива, че Бог е онзи, който избира. Не ти избираш Бог, а Бог е онзи, който избира тебе и те определя да носиш съдба. Още в утробата на майка си ние знаем, че Самсон беше отделен, помазан и определен. Назарейски обет. Колко от вас са наясно с това нещо? Вярвам, че братята, тези, които обичате да четете Божието Слово, сте наясно, че този обет имаше 3 съставни части. Този обет не беше шега. Той беше знак за пълно посвещение на Бога. Видим символ на невидимата реалност. Божият избор в живота ти. 3 обета. Бъдете внимателни, моля ви.
никакъв алкохол, никакъв допир до мъртво тяло и никакво подстригване на косата. Видимият символ. Първите две неща касаеха вътрешният живот на човека. Докато третото нещо, видимият символ, беше външното определение на този обет. Много често, обаче, понеже сме свикнали да разглеждаме тази история, като директно прескачаме първите два и отиваме на косата. Защото историята за косата е много интересна. Но аз искам да спрем за момента и да ви помоля заедно да обърнем внимание на първите два обета. Назарейският обет изисква пълна трезвеност. Не защото алкохола сам по себе си е най-голямото зло на света, хора. Но защото малкото замъглява ума и ти пречи да чуеш нежният глас на духа. Вярващия е призван от Бога и се нуждае от бдителност. И ще ви кажа, аз не си го измислям. Ако обичате да четете Божието Слово, нека да отидем набързо и да си спомним какво казва апостол Петър. Той казва следното нещо в 1 Петрово 5 глава 8 стих и казва: бъдете трезви, бъдете трезни, бодри, защото противникът, дявола, ще спра до тук. Но текстът е абсолютно радикален и казва: бъдете трезви и бодри. В смисъл, вижте, принципът е много по-широк от чашата. И тук аз не говоря само за алкохол. Аз тук говоря за всичко това, което ти пречи да чувстваш гласа на Бога, да чуваш реално гласа на Бога и да виждаш реално нещата. Това е ефекта на алкохола, нали? След първата, след втората чашка и всичко ти става весело, размазва се и така нататък. Какво се случва в този момент? Ти губиш чувствителност към Святия Дух. Какво днес служи като алкохол в живота ти е моя въпрос към момента? Какво днес е алкохолната ти зависимост? Е въпрос между теб, мен и Бога. Аз не искам да отговаряш на мен, аз искам да отговориш на себе си и на Бога. Защото не говорим за алкохол, отново пак казвам. Това могат да бъдат всички онези неща, които днеска наричаме малки пороци, малки слабости, които всъщност играят ролята на тази чашка. Вторият обет е много интересен и то е никакъв допир до мъртво тяло. В Левитския закон, и за онези, които обичат да върват в дълбоко познание на еврейската култура, има абсолютно радикален пример и то е да се не докосваш до нищо мъртво. За нези от вас, които сте били в Израел и сте се разхождали покрай стената, останала, която от храма, има ли такива? Окей. Всички знаете историята за Сулейман Велики, нали? Знаете ли, защото той познава много добре пророчеството, че царя на царете ще се върне на същото място, от което се възнесе, и първото място, през което ще мине, е Златната порта. И защото се страхува от царя на царете, там са решили да построят гробище. И точно по цялата дължина на стената има гробище, защото знаят, че святият няма да се докосне до нищо мъртво. Само, че са сбъркали. Сбъркали се и Бога. Но Назарейският обет казваше да се не докоснеш до нищо мъртво, нищо нечисто. Защото смъртта или мъртвото тяло е крайният преобраз на разпада на човешката същност. Назарейният не смееше да се докосне до него, защото всичко нечисто, до което той се допира, буквално се връщаше върху него. И най-тъжното е, че ние ще продължим за напред, но вижте, Самсон наруши всички тези три обета. Обаче преди да продължа натам, искам да те попитам, какво се докоснаш редовно, което носи духовна смърт? Защото най-интересното е, мой братко, е, че не всичко, което носи смърт днес, изглежда мъртво. Дали ме чухте? Не всичко, което днес носи смърт, изглежда мъртво. Това са малките неща, които всъщност ти правиш тогава, когато смяташ, че всичко е нормално.
Но за съжаление, малкият компромис води и до голямата катастрофа. Историята е много красива и тя продължава с абсолютната сила да се развива. Но това, което наблюдаваме е, че този, който се беше обрекал да служи на Бога, с живота си и беше дал тази клетва, наруши всичко. Днес въпросът ми е към вас защото много често тези неща са толкова пренебрегнати. Думите, които обещаваме на Бога. Господи, дай ми, аз ще ти служа. Изцели ми, аз ще те служа. И толкова много често си играем на майтап с Бога, защото си мислиме, че вижте, Бог е далече. В тая нашата реалност все някак си ще ни се размине. За съжаление, обаче, Бог няма също отношение към онези, които са се избрали да му служат. И когато се замислиме, преди да продължа, искам отново да ви задам един въпрос. Има ли нещо, което сте обещани на Бога? И сте го нарушили? Вижте, Самсон наруши първите 2 обета много преди Далила. Защото историята за Самсон е свързана с нея. Една много изкусителна жена, много красива жена, която се появи в живота му и всичко се обърна с главата надолу. Но той наруши всичките тези обети много преди да срещне нея. В Съдии 14 глава четем точно това, че той се докосва до труп на лъв и от него яде мед. Прави сватбено пържество с алкохол. Нищо лично, брати и сестри. Нищо лично. Не казвам нищо лично. Ние сме хора на емоциите. Обичаме да празнуваме. Обичаме да си купонясваме, обаче малкият компромис носи до големите катастрофи. В Съдии 16 глава прекарва нощта с блудница в Газа, Палестина. Компромис след компромис, нарушаване на 3 обета. Много, много преди да се появи Далила. И най-интересното, пасторе, е, че и 3 обета бяха нарушени, но силата остана. Знаете ли защо? Защото Бог не се оттегля, както ние сме свикнали да го разбираме. Дарбата остава, но присъствието си заминава. И защото търпението на Бога е онова, което ни държи още на столовете, на което сме седнали. Косата не беше магическа, хора. Косата беше последният преобраз на онова, което той беше свързано, беше обещал пред Бога. И аз искам да ви кажа нещо, че дарбата може да те заведе там, където характерът ти не може да те задържи. Окей? Да. Дарбата може да те изведе там, където характерът ти не може да те задържи. Нека да го обясня. Толкова много често в живота ни има такива моменти, в които толкова силно набъваш по-човешки, че ти се движиш. Движиш се, стъпка по стъпка, разчиташ на дарбите си, на талантите си. Защото си велик. Ти си велик служител, ти си велик преповодник, ти си велик хвалител. Ти си много великата работа. И стигаш до там, където толкова много искаш да стигнеш. Но за да останеш там, ти е нужен характер. Чухте ли го? Дарбата може да ти помогне да стигнеш от точка А до точка Б. Но за да останеш там, ти трябва характер. А характера се развива в твоята връзка с Бога. Много често напъваме по-човешки, много често разчитаме точно на дарбите. А ни липсва помазанието, липсва ни присъствието. И защото Бог не е като нас, нещата не се случват така, както ние предполагаме.
Както казах, косата не беше магическа, тя беше последният останан символ на обета. Символ, който Самсон вече беше оставил дълбоко вътре в сърцето си. Косата беше там. Той изглеждаше толкова красив, толкова готин, но нищо не беше такова, каквото беше в началото. Ако четем Римляни 11.29, което е един много интересен стих и много често се чете в един различен контекст, това казва следното нещо. Защото Божиите дарове и призванията са неотменими. Така е. Това изречение обикновено се цитира като утеха. В контекста на Самсон то звучи като предупреждение, че човек може да продължи да функционира. Чуйте, човек може да продължи да функционира по навик, по опит, чрез дадени способности, докато живата чувствителност към Бога вече я няма. И тогава виждаш как Божието присъствие отслабва. Ден след ден, час след час, остава само дарбата. Но човек може да остане активен в това, което му е било дадено, докато вътрешно вече е започнал да изтива. На живот сме много активни, но Бог се интересува колко си жив вътрешно. И въпросът ми отново е към нас самите. Дали живота, който показваме отвън, е реално същия живот, който функционира и да ни движи отвътре. Това значи, че Бог не е като нас и вижте, Той не се оттегля толкова лекомислено от своите си, от народа си, както ние правим много често, защото се чувстваме праведни и отсъждаме като човеци. Искаме да видиме възмездие за онези, които се не наранили. И си тръгваме от живота, търсейки компромис, който да оправдае нас. Но Бог не е като нас. И когато Той мълчи, това не значи, че е съгласен с компромиса и с греха, който ти правиш. Когато Бог мълчи, Той не одобрява това, което ти правиш. Може би очакваш, като някой чичко да дойде в живота и каже, ще се напляскам. Спри да го правиш. Не, това не е Бог. Божието присъствие, присъствието на Святия Дух е толкова чувствително, че само една грешка от наша страна и отделя Него от нас. Моят въпрос отново е към всички нас, които стоиме. Можем ли да разпознаем дали Бог стои близо до нас? И ще ви кажа защо. Защото това прави състоянието на тези хора или на нас, които сме загубили чувствителност към Божието присъствие, една от най-големите заблуди, защото продължаваме да функционираме в дарбите си. Никой не пада на дъното изведнъж, пасторе. Преди падението винаги има един сезон на компромис. Малък компромис. Още малък компромис. И всъщност падението започва да се случва. Падението точно тогава е активирано. Никой не пада отведнъж. Всяко падение започва с едно малко решение. Малко повече комфорт. Малко по-малко молитва. Малко по-малко време с Господа. Малко по-малко време с Словото. Но много повече време от това да обвиняваш брата и сестрата. Много повече време да скролваш. Да прахосваш ценното време и помазанието, което Бог ти е дал. Но ти продължаваш да разчиташ на дарбата. Падението рядко е като катастрофа. Буф! Напротив, в този момент от живота на Самсон разбирам, че то е един бавен процес на измръзване. Най-често това се случва в една поредица от малки решения, които водят до голяма катастрофа. И аз вярвам, че точно това е капана. Относно този, че ние се заблуждаваме и си вярваме, че Бог понася нашите компромиси. И един ден се събуждаш и си казваш, как се озовах тук? Тогава започва да става интересно. Тогава тя викна филистимците, тогава тя извика и казва, филистимците идат върху тебе, Самсоне.
И той се събуди от съня си и каза: ще изляза както друг път и ще се оттърся. Спирам за тука. Какво ви говори думата ще се оттърся? Не те чух, извинявай. Абсолютно. За мен обаче говори за голяма арогантност. Той каза: ще излезе, ще го направя както всеки вът. Ще ги отепам всичките. Защото е убеден в кое? В силата си, в дарбата си, някой каза. Обаче текста говори нещо много по-страшно натам. Защото когато той се събуди, той беше супер сигурен, че отново е онзи, за който той смяташе, че е. Но идват най-тежките думи, може би, които един вярващ или един човек, който познава Бога, може да изрече. И това са думите, които текста ни казваше. Но той не знаеше, че Господ се беше оттеглил от него. Тъжно. Радикално тъжно. Събужда се и казваш: аз съм си пак коня, можеш ти я да пее, да хвали, да свири, да проповядва. Но не знаеше, че Бог се беше оттеглил. Толкова заблуден в собствените си качества и способности, че не беше забелязвал, че вече Бог не е в живота му. За мен лично това е нещо, което не бих искал да преживея. Нещо, от което, четейки тези пасажи, размишлявайки това нещо, изпитвам страх да не остана студен към разбирането на Божието присъствие в живота. 3 думи. 3 най-страшни думи бих казал в книгата на Съдии. И те не са, вижте, че Самсон не знаеше къде е силата му или че силата му е намаляла, а че не знаеше, че Бог е отстъпил. Защото просто беше толкова студен и станал нечувствителен към Святия Дух, че дори просто не беше забелязал какво се случва в живота му. Защото той си ходи на конференции. Той си хвали Бога. Той дава. Той скача. Той не е спрял да бъде активен. Обаче Бог не е там. Вижте, това е най-голямата трагедия. И тя е не, че той падна, а че не разпозна отсъствието. Много често, когато идваме в Божието присъствие в църквите, очакваме Словото, което идва от амвона, да ни удари, да ни някакси да бъде като електрошок и ние да станем някакви супермени и така нататък. Само, че ще ви кажа нещо много интересно. Този човек беше избран от утробата на майка му да направи велики неща поради Божията воля и поради Божието решение. Въпросът ми е: колко по-различни сме от него, аз и ти? Много по-различни. Което трябва да ни накара да мислиме, че колко по-силно зависими сме от Божието присъствие на Бога в живота ни. Защото тук не говоря на дарби и за таланти, говоря за истинското Божие присъствие в живота ти, което ти гарантира, че си жив. Но този същия герой, който убиваше стотици, беше станал безчувствен. Защото имаше твърде много мускули. Той беше звездата. А падението му вече беше активирано. И цената щеше да бъде жестока, която да плати. Сега ще бъде много по-интересно, вярвам, защото преди да продължа обаче, искам да ви задам този въпрос. Ако Бог се оттегли днес от живота ти, ще го забележиш ли? Църква, питам. Ако Бог се оттегли днес от живота ти, ще го забележиш ли? Амин. Да бъде. Някои не схванаха. Или точно ти и аз сме свикнали да функционираме в дарбите, че неговото присъствие вече не интересува хора. Толкова хубаво ни беше. Толкова много хора бяхме. Как бяха хвалителите. Всичко беше наред.
Но Бог дали беше там? Някой каза добър въпрос. Пасторе, върху тебе. Върху тебе е бремето. Продължаваме в 16 глава, 16 стих, където се казва: тя го притесняваше всеки ден с думи, така че душата му се измъчи до смърт. Сега ще стане много интересно, защото кой беше виновен за съдбата или крайната съдба на Самсон? Моля ви, сестрите да помогнат. Ма по-силно, по-смело. Сестра ми, кой? Ама как се казва тя? Как? Тя не беше виновна. И ще ви разкажа защо. Защото Далила не отряза косата на Самсон, а тя повика човек, който го направи. Искате ли да го повторя пак? Далила не отряза косата на Самсон, тя извика човек, който го направи. Съзи 16-19. Самсон не беше унищожен от враг, който мразише. Чуйте, не от враг, който мразише, беше унищожен чрез ръцете на жена, на която се довери. И когато ти се доверяваш на онзи, на който си отворил вътрешността и сърцето си, и той не е човек от Бога, съдбата ти е като на Самсон. Не става чрез близост, брате Милане. Чрез любов или поне това, което някои смятат за любов. Далила не е специална. Тя е просто поредният симптом на много стар проблем. Самсон никога не се научи да пази вътрешното си. Да пази помазанието си. Да пази връзката си с Бога. И връзката му с Бога беше нарушена от една жена. Нищо против сестрите. Напротив, нищо против сестрите. Всяка следваща близост е ставала по-опасна, защото корените на посвещението вече бяха загнили, пасторе. Вижте, сега искам да помоля за нещо след това, което ще кажа. Самсон не беше разрушен първо от Далила. Той беше разрушен от човека. Ще го кажа много бавно, защото е много болезнено. Той беше разрушен от човека, когато никога не беше научил да управлява самия себе си. Ще помоля братите да се изправят. Скъпи братия, всички вие сте лидери във вашите животи. В семействата, вие сте бащи, синове, братя и всички останали. Всичко тези житейски роли, които Бог ви е дал. И вие сте призвани да водите. Да бъдете лидери. Но за да управлявате и да водите, първият човек, който трябва да се научите да управлявате, това сте вие самите. Ако не може да управлявате вас, няма как да управлявате и хората около вас. За което ви трябва характер. Не дарби, а характер. Защото това е волята на Бога. Синовете му да бъдат лидери, да бъдат водачи. А това, в което той се провали, че той не успя да управлява себе си. И съдбата му беше определена. Но вашата съдба не е. Върху вас Бог има различна съдба. Благодаря ви. Днес в живота ни се случват много интересни неща. Че най-опасни хора не са тези, които изглеждат като врагове. Не. Най-голямата опасност не е просто в грешните хора около тебе, а в непазеното сърце, до което им даваш достъп. Днеска толкова лесно казваш, му правил дехавтот.
На всеки обичам те, брат обичам те, сестра обичам те. Човек, сърцето ти е онова място, на което Бог излива най-съкровенното си. И ако не го пазиш, вашето помазание е свято. Пазете го. Защото дявол има друг план за него. Да го отнеме и може дълго време да си живеете с дарбите. И да умрете от измръзване. С това момиче там, къдравото, братко мой, разсъждавахме върху този синдром на бавната смърт. Защото повечето хора от нас, знаеш как умират хората в планината? Отиват неподготвени. Без да преценяват условията, на които се качват. Виждал съм, особено нас, ромите, отиваме в планината при нулева студ с маратонки и санцуко. Важното е да се снимаш. Важното е да си направиш селви. Това е хубаво, че виждам усмивки, обаче истината е такава, че там смъртта не идва на момента. Щрако умираш, не. Започваш да измръзваш, започваш да загубиш крайниците си едно по едно и след това не чувстваш нищо и в един момент, в който затваряш очите, ти си отиваш. Същото се случва, когато се отнеме и помазанието ти. Ти функционираш, обаче батерията ти пада. Пада и хоп. Така че е много важно да изследваме този синдром на бавната смърт. Продължавам. Нужно ми е още малко от вашето внимание, но точно на финалната част ще си кажем нещо, което е много ценно. Съдии 16:22. Но косата на главата му започна да расте отново. Какво всъщност се случи? Знаете, това е малко по-нататъка пренасяме историята, защото тя е много, много поучителна. И знаете ли защо? Защото Бог не беше свършил с него. И в тъмницата за първи път, пасторе, тук е нещо, което аз бих искал всеки един от нас да се замисли върху този момент в живота на Самсон, защото той може да е онзи момент в нашия живот, който да ни спаси и да ни отторве от това, което врага иска за нас. И в тъмницата за първи път в цялата книга на Съдии Самсон се моли истински. И неговите думи са: Господи Боже, спомни си за мен. Моля те, дай ми още веднъж сила. Самсон не се моли да каже: усили дарбата ми, усили таланта ми. А той му каза: моля те, Господи, дай ми още веднъж сила. Тук не говорим за гръмки молитви от 10, 15, 20 минути. Тук говорим за това да отвориш сърцето си и да кажеш на Бог колко голяма е нуждата ти в този момент от живота ти от него. Не гръмка молитва. Не помазана реч пред тълпи. Просто счупен човек. Без очи, без слава, без нищо. Пак ще го кажа. Без очи, без слава, без нищо. И едно тихо: Господи, спомни си за мене. И Бог отговори. Самсон унищожи повече враг в смъртта си, отколкото през целия си живот. Пак ще го кажа. Точно в този крайен етап от живота му Самсон уби повече хора, отколкото докато беше жив. Но, вижте, ако Самсон бе намерен от Бог в тъмницата без очи и без слава, той може да те намери мен и теб в този момент от живота ни абсолютно сигурно. Важното е да извикаш и да кажеш: Господи, спомни си за мен. И тук дарбите нямат значение. Тук талантите нямат значение. Има значение счупеното сърце, което вика към царя на царете. И в това има милост, която не трябва да пропуснем. Знаете ли кога Самсон прогледна истински? Когато ослепя. Защото спря да гледа с живите си очите на живота си светското, а започна да вижда със сърцето си. И когато ослепя, той става най-видим и видя, че Бог го няма.
Виждаш ли? Какво виждаш? Нищо не виждаш, ако не виждаш през неговите очи. Колко от нас са слепи и колко виждат? Питайте Бога. За първи път в живота си видя ясно едва когато загуби очите си, с които гледаше света. Толкова много е красив светът днес. И точно тези двете най-малки човешки съставни части от тялото ни го побурят целия. И докато гледаме този свят, се изпъваме с неща, които не са Божи. И това всъщност ни прави слепи и невиждащи Божието. Има уроци, които човек отказва да види в силата си и ги преживява, братко Георги, в слабостта си. Защото докато си силен, нямаш нужда от Бога. Но като си счупен и ревеш и плачеш, тогава преживяваш силата на Бога. Защото твоята сила е нулева. И виж, ако трябва да бъдеш спрян, за да прогледнеш, аз ще кажа амин. Ако Бог трябва да те спре в лудостта, в която живееш, за да прогледнеш и оцелееш, аз ще кажа да бъде. Ако трябва да ослепееш в духа, за да прогледнеш в духа, аз ще кажа амин. Не искам да спреме да глеждаме в света. Очите ни трябват. Въпросът е да прогледнем вътре в нас. Чрез очите на сърцата ни. Защото повечето от нас живеят като Самсон. Бог може да възстанови. Чуйте обаче това, което искам да кажа, църква. Но някои последици остават. Пак ще го кажа. Бог може да възстанови, но някои последици остават. Милостта на Бога е безгранична, но пожънваме онова, което сме посели. Пак ще го кажа. Милостта му е над всякаква граница. Обаче жънеш онова, което си сял. И жетвата понякога ще боли много дълго дори след греха. Защото това са резултатите от нашите решения. От делата, които сме правили, докато сме били слепи в духа и виждащи в плътта. Какво би могъл да постигне Самсон, ако беше останал в помазанието си? Много. Но той реши да живее в дарбите си и в талантите си. И това му коства всичко. Как живеем аз и ти днес? На какво разчиташ? На суперсилата, като от отмъстителите или от Каптън Америка и така нататък? Не. Бог реален ли е с присъствието си в живота ти? Защото вън от неговото присъствие ти живееш само на дарби и таланти. Искам църквата да се моли. Да се моли не за дарби и таланти, а да се моли за присъствието на Бога в живота ни. Вижте, някои от вас си тръгнат разочаровани, защото са дошли с очакване да чуят някакво супер, напудрено слово и така нататък. Днес е толкова готино, че правиме предварително реклама и казваме каква ще бъде темата. И да, разбирам ви, но въпросът ми е радикален към всички нас. Имаме ли Божието присъствие в живота си? И ако ви боли или ви сърбат ушите, да знаете, че днес Святия Дух е започнал да работи. Защото при мен има Бог. Защото много често намирам себе си да функционирам на таланти. Има една истинска история на един от най-великите съвременни проповедници, който разказва за това как е трябвало да наеме, с тази история свършвам, как е трябвало да наеме първия си заместник пастор в службата, в църквата. Било млато момче на около 25 години, а пастора по това време мисля, че е бил на около 60 и няколко. И той му отива при него и му казва: Джордж, искам да се подготвиш, ще проповядваш следващата седмица.
Ще разбия църквата. Просто, значи, ще има грамотевици, ще има дъжд, ще има буря, ще има сняг. Идва време, събота, неделя и Джордж очаква момента, в който пастора ще му каже: тази неделя ще ни служи нашия млад брат Джордж. Качва се Джордж по стълбите, стига до амвона и тотален блокаж. Гледа тълпата. Самсунг, дали беше за Самсунг или за Самсон, за нещо от тия двете неща беше. Църква, прощавайте, много се извинявам, аз мисля, че съм много готов, обаче слизам. И вижте, пастора се изправил и каза: нека да ръкопляскаме на Джордж. Нека да ръкопляскаме на Джордж. Ужас. Ужас. Ако аз съм Джордж, съм се тотално провалил. Окей, нека да ръкопляскаме на Джордж. После останали само пастор и Джордж насаме. И той ми каза: синко, искам да ти дам един житейски урок. Така, да, пасторе. Ако се беше качил на амвона така, както слезна, щеше да се качиш така, както... Схващате ли? Джордж слезе много, много смирен, много кротък, разбирате ли? А се качи много запален. И той казва: ако беше се качил така, както слезна, щеше да слезеш така, както се качи. Може да ръкопляскате на Джордж. Окей. Да се върнем на Самсон. Днес Бог има дарове за църквата си. И той ти казва следното нещо. Помазанието, което ти дадох, за какво го използваш? Преди малко имаше усмивки, сега не се усмихват. Защото пак е болезнено. И Бог пита всеки един от вас: защо отидох на кръста, ако използваш онова, което ти дадох, по неправилен начин? Пазете помазанието. Защитавайте го, почитайте го. Защото ще дойде деня, в който Бог ще ни търси отговорност. Амин. Нека затворим очите си и се молим. Господи, прости ми за всеки път, който съм поставил комфорта пред Тебе. Прости ми за компромисите, за небрежността, за моментите, в които съм живял в Твоята сила, но не и в Твоето присъствие. Днес се връщам. Не с гръмки думи, а с искрено сърце. Спомни си за мене. И дай ми да живея не за дарбите, а за Теб. Амин.